Добър вечер и добре сте дошли в Божия дом. В началото ще пеем песен 182. Да се помолим. Татко, благи, в името на Исус, нашия Спасител, ти благодарим за това, че отново сме тук пред теб. Благодарим ти за това, че ти си тук с твоите ангели. Благодарим ти за присъствието на твоя свят дух. Татко, благодарим ти за това, че беше с нас през една седмица, в която бяхме в борба. Благодарим ти, че ти ни помагаше и не ни изоставяше. Татко, колко много те моля сега да изпълниш говорител си със Святия си Дух, за да може това, което ще говори, да го разберем и приложим. Моля те, благослови ни, Татко, благи, да вразумеем и да вървим по пътя ти. Прости ни греховете, защото сме грешни и оставаме се във водичеството на твоята сила и Святия Дух. Амин. Вечер, брати и сестри, добре сте дошли в молитвения дом. Сега ще чуеме от сестра Рая на песен. Thank you.
Брата и сестри, искам всички да се изправите. Цялата църква. Сега се представете, че влизате от дома си, идвате и сядате сега и тиха молитва. Направете си. Знаете за какво се молите, за семейство, за децата си, за работата, за всичко. Моля да седнете и да се молите тиха молитва. Мисля, че сме готови. Любезни брати и сестри, тази вечер ще говорим обноски в Божия дом. Представете си, че идвате. Разбирате ли? Идвате си от къщи. Идвате си и заставате си на мястото, и тихо, внимателно, сядате си на това и започват да се молите. Има за какво да се молим. Това трябва всеки петък, всека събота, понеделник и вторник също на молитвата. Това е, пред Бога е добре. Знаете много добре, че църквата на Бога е институция. Тази институция е организация, която трябва да има дисциплина и некъв ред. Разбирате ли? И затова Господ ни казва в Авакум 2.20. Нека намерим апаратата, моля, ако обича, братът. Авакум 2.20. Да видите какво говори пророк Авакум. Особено хората, които трябва да са в църквата или в храма. Моля, ако обичаш малко по да действаш бърже. И тогава ще разберете с кого ще имаме работа.
Ако така правим всичките членове на църквата, няма значение и пастора да бъде, старейщина да бъде, мирянина, той трябва да седи на църквата и да се моли. Авакум 2.20. Вижте се какво говори Господ. Аз, Господ, е в светия си храм. Мълчи пред Него цяла земя. Чувате ли се какво говори Господ? Аз съм в святия си храм, мълчи цяла земя. Разбирате ли? Какво да мълчат? Да мълчиме. Е, любезни брати и сестри, пак казвам, това е най-добра организация, една църква, която е Бог присъства с своите небесни ангели. Нали се молиме? Господи, моля те, помогни ми. Ами спрати ангелите да ме пазиш и така, и така, така, така. Нали така? Обаче, вижте какво казва Духът на пророчеството. Внимателно само да видите какво казва. Ще ви прочета и да видите какво казва сестра Вайт, какво казва така. В известен смисъл адвентиците имат специална мисия на тази земя. Да бъдат стражи и носители на светлина. На тях било поверено после последното предупредително дело към загиващият народ. Те са осветени от чудната светлина, излъчването от Божието Слово, възложена им работа, най-голямата важност, проповядването на трите ангелски вести. Няма друго дело с такива огромно значение поради това и не трябва да допуснем нищо да отклонява тяхното внимание. Тя продължава, казва. Така, ако църквите не са организирани, говорим не само за една, за повече църкви, така че да налагат и прилагат ред и дисциплина, те няма на какво да се надяват в бъдещето. Разбирате ли? Трябва да има някакъв ред и дисциплина. Ако, примерно, Бог ве закара вгоре в небето, знаете ли каква хармония има? Ред, мълчи! Всичките ангели треперят пред Бога. Знаете ли къде го пише това в Библията? Исаия 6 глава, там казва, че имало различни такива ангели, серафими, обикновени, херовими, и Господ стои на трона, Бог Отец стои на трона и серафимите са 6 крила. С 2 си покриват лицето, с 2 краката, с 2 летят. А ние какво правим, любезни брати и сестри? Какви трябва да са обноските ни в Божия дом? Разбирате ли? Ние идваме тук да се поклоним и да се покорим на нашия Бог. Нали така? Ние идваме да си приказваме приказки от 1000 нощ. Тук си идваме да бъдем смирени хора, покорни хора на Божието Слово и Божия дом се намираме. Разбирате ли? Аз се изпомням много добре, не знам дали пастора се изпомня, имаше един човек, минава от 20 метра, това минава и сваля шапката и просто шапката си сваля. А преди 2 седмици видях тук един влиза си с шапка. Как е възможно това, брате? Това е невъзможно, разбирате ли? Няма да има, искам да кажа, благословение за този човек. Нали идваме тук да се молиме, да искаме помощ от небето, Бог да ни даде сили, да може да държим на тази греховна земя. Ние сме греховни хора. Така че обноските ни трябва да бъдат такива. Добри обноски трябва да имаме в Божия дом. Прилично облечени, нагласени. Като дойдат, защо хората казват в селата? Яги са потяните, погледни са потяните, облечени на гласи, на тия на сладба ли ще ходят? Не, ние сме облечени да срещаме кой? Най-великият, най-големия, създател на всичко видимо и невидимо, разбирате ли? Ние имаме голямата привилегия да срещаме с небесния наш баща и трябва да дойдем тук прилично. Не трябва да говориме. Трябва да мълчиме. Разбирате ли? Да мълчиме, а не да си шукаме вътре в църквата. И вижте, децата ни, искам да ме разбере, децата ни, те са ни наши деца, това е бъдещето. Не е лошо това. Ама майката трябва да е до него близо, не е той да се разкарва тук из Божия дом. Това не е прилично от наша страна. И ангелите наблюдават. Знаете ли сега в момента, че Бог е тук при нас и ангелите са при нас? Аз си спомням, не знам вие дали знаете, Василка и Ангел, те бяха чистачи тук, а нямахме още климатиците и понеже рано идвам, бях тогава главен дякон на църквата
И дойдеки вика, чичо Зафире, викам, що стана, чекаме, спокойно. Че ти кажем, жената трепери. Видях, казва, в Божия дом, казва на Амвона, нещо като дим вътре обитава. Вика, просто занемях, нямах думи да говоря. Та така, че братя и сестри, моля ви, децата ви, да внимавате децата, да внимавате, когато идвате в Божия дом, разбирате ли? Говоря като цяло, вие сте чинове на църквата, говоря и за приятелите. Не дейте, любезни брати и сестри, тук е Божия дом, разбирате ли? Не е некъв хотел или некъв ресторант, разбирате ли? Моля ви, това е институция Божия, това е Божий дом, храм, където Господ обитава своите небесни ангели. Разбирате? Ето сега случите, какво казва сестра Вайт в Духът на пророчеството. Тази книга свидетелства към църквата. Тя казва така. За смирената, казва верваща душичка, Божия дом е на земята, е порта, къде? На небето. Разбирате ли сега? Ние тук се приготвяме, приготвяме се, идваме да се приготвяме. Пастор изнася проповед, некои от старейшините изнася проповед, някои от мирянци изнася проповед и ние го слушаме. Няма да кажем кой говори сега. Няма да казваме това. Ами Божието Слово казва, разбирате ли? И тогава, когато той казва от Божието Слово, ние си смиряваме душичите, казваме, чекаме, Господ не предупреждава, че така, така, така ще стане този свят. Обаче ние какво правиме? Ние не искаме да слушаме, искаме да слушаме съвсем други неща, брати. Аз пак казвам. Молитвения дом не е за приказки да се говори помежду си, а молитвения дом трябва да има голямо мълчание и голяма тишина. Не знам, пак казвам, защо пастора дали си спомня, не знам. Голяма тишина, братя. Бехме даже в читалището. Повече невярващи хора, отколкото вярващи. Голяма тишина. Разбирате какво значи голяма тишина? Мухата да мине, се чуваше. Моля ве, когато идвате тук, трябва да много да внимавате, брати и сестри. Тя след това обяснява така. Хвалебната песен, молитвата, словата, изговорени от Христовия посланик, са отредени от Бога средства, за да приготвят един народ за църквата горе, за онова величествено богослужение, в което не може да присъства нищо нечисто. Сега разбирате ли, какво значи ние и тук идваме? Да слушаме думи за вечен живот. Разбирате ли? Пастора, човекът се е приготвил да говори неща, които задоволява нуждите на миряните, на вярващите. Разбирате ли? И с такава цел да може да бъдат приготвени хората за небето. Нали с такава цел не идваме тук? Тук не идваме, си говориме приказки. Тук си идваме с такава цел да може да слушаме Божието Слово и същевременно какво трябва да правим? Да се подготвим за къде? За небето. Аме, ние не идваме с някаква цел да се покажем кой съм аз. Добре облечен, нагизен, нагласен, най-скъпите дрехи. Не е добре това. Разбирате ли? Скромно облечени, братя, няма никакво украшение върху нас. Това, което имаме, простичко, Бог ни иска да се нагиздим, да се наоблечим, да си турим пудра, червило, други трети, такива бижута, просто не иска Господ това. Разбирате? Просто скромен човек, облечен, скромно облечен. Говоря и за приятелите, говоря и за членовете на църквата. И когато дойдеме смирената душичка, той се моли и трепери пред Бога. Казва, Господи, ама аз съм един клет грешник, недостоен за Тебе, моля Те да ми помогнеш за нуждите. Ето затова църквата, братя, няма сила Божия. Разбирате ли? А ако това го направиме всяка събота, ще почувствате Божието благословение върху вас. И ще, знаете какви сте? Ще бъдете най-щастливите хора. Това съм го почувствал, братя, ви казвам, много години наред, когато правим всички тези неща. Още какво каза сестрата, понеже тази вечер ще говорим повече от Духът на пророчеството. Там обяснява сестрата и казва така. От святостта, от която беше свързана земното светилище, християните могат да научат как трябва, нали, да гледат на мястото, дето Господ се съединява със своя народ. Как така? Еми, ако не е Господ тук, тогава защо идваме ние? Разбирате ли?
Аз вярвам с цялото си сърце, че моя Господ присъства тук с своите небесни ангели, брати и сестри. Много пъти говориме си с моите брати и сестри, че Господ никога няма да откаже от своята църква. Много хора казват, църквата ще падне, църквата така. Не е верно. Духът на пророчеството казва, църквата Бог държи кърмилото. Той контролира целия свят. Разбирате ли? Така че църквата Божия не е за Фирова, не е на Бисер, не е на Иван на Драган. Църквата Божия е на Бог. Той е създал тази институция. Разбирате ли? И би трябвало хората, миряните, обикновените чинове, какво трябва да правят? Ами да бъдат смирени хора, кротки. Разбирате ли? Даже и отвън, когато седиме, започваме да си говориме какви ли още неща. Не е добре от наша страна, брате и сестри. Разбирате ли? Тя още ни казва така. Много хубави неща ни предупреждава и ни казва. Обяснява ни относно богослужението сега. Там ни казва, обичаите, наредбите на народа, има голяма промяна и то не към по-добро, а към по-лошо. Обаче какво правим и ние сега? Домът е светилището за семейството. Стаичката или гората или пък място трябва да сме уединени. Еме ако няма тишина тук, каква е файдата? Аз говоря, ти говориш, оня говори. Може ли Господ да обитава помежду нас? Може ли, братко, да... Не може. Сестра, Рая, може ли Господ да обитава, когато говори цялата църква? Еми няма да го... Господ, ние идваме все едно тук на цирк. Разбирате ли? Тук трябва да има голяма тишина. И тогава Бог ще обитава и ще получаваме небесни благословения от небето. Още каза, за да могат най-добре да проповядват Господната слава и човешките мисли, трябва да бъдат такива, че да се различават от святото в всекидневното ни идване тук. Щастливи могат да бъдат хората, когато Господ се намира в светилището заедно с тях и когато има чудна тишина. Знаете каква тишина, брати? Его сега в момента, ако сте ви навън, ще чуете само тук това штрака, вентилатора. Това е добре от нашата страна. Тихо! И тогава Господ обитава помежду нас, отваря сърцата ни, умовете ни и ние слушаме Божието Слово. Разбирате ли? Искам да ви прочита още един стих. Ефесяном, 1 глава, 2 стих. Нека апаратата пак, братко, ако обичаш, Ефесяните, 1 глава, 2 стих. Моля да обърнете внимание да видите какво казва апостол Павел към Ефесяните. Ефесяни, 1 глава, 2 стих. Благодат да бъде на вас и мир от Бога нашия Отец и от Господ Исус Христос. Значи тук имаме благодат, ама мир имаме ли в душичките си? Разбирате ли? Казва благодат и мир да бъде. Ако имаме мир, не само в Божия храм, братя, мир в душичката. Ами ако говорят хората тук и не смущават, че имаме ли мир? Ами няма да има мир, братя. Разбирате ли? Този човек идва от дома, е, може би нещо има, неуредено нещо в семейството му, децата му, не знам. Нали, не мога да кажа нищо. И той идва тук да чуе Божия глас. Разбирате ли? След това идва, знае, че тук тази институция, църквата, Божия дом, там има хора дисциплинирани, една голяма организация. И този човек идва да се моли с такава цел, за да може да служа Божието Слово, ами да се успокои. Една седмица седнах отдолу в понеделник на молитвата, е оттам заедно с Стефан, седнах и моля се, ама знаете ли, братя, казвам ви през Бога, пред ангелите, успокои се душичката ми, чувствам се лекота в сърцето си, нищо не си спомня, нито за семейството, нито за децата си, ама така спокоен, слушам песните тук на хора, на женския хор, така ми олегна, братя, и знах си доволен, благодарен на Бога, благословен си, отидох дома и казвам на моята съпруга, викам, знаеш ли, викам, бях натоварен, но когато отидох в църквата и се помолих, ама голяма тишина, само се слуша хора. И тогава чувам и слушам благословение от небето. Разбирате ли, брати и сестри?
Моля се там за едно нещо, аз казах на моите братя, Господи, искам това, Господи, Господи, там на бележката. Господ чул мои молитвите ми, изпрати, брати и сестри. Пред Бога ви го казвам, даде ми Господ, благодарен съм на този Бог, чуден Бог ще имаме, ама когато душичката смирено издига гласът си към Бога. Там, да знаете, в църквата има ли мир, има ли тишина, там дяволи не идват. Да знаете, Сатана не идва, брати и сестри. Тук обитава нашия Бог. И на вратата стоят и ангелите го гонят. Ама чакай, там тия хора не са смирени, не са кротки, говорят много. Тогава дявол идва тук. Разбирате ли? Но когато има тишина, тогава има благословение, ангелите гонят Сатана отвън. Разбирате? Казва, тук нямаш работа. Защо? Ама там са хора смирени, голяма организация, голяма дисциплина. Там не говорят хората. Разбирате ли? Като дойде дякона, казва, сестро, извинявам се много, няма да... Ама много ми е студено, бе, братко, не може, трябва да спре вентилатора. Абе, да отворите, брат. Има си ред, има си дисциплина, има хармония. Знаете ли какво ред? И тогава никой не трябва да си... Там си има хора отредени от Бога, нагласени от Бога. Ние нямаме право да казваме нищо. Там си има пастор, има старейшина и тия хора ръководят делото Божие. Така че, брати и сестри, когато идват такива работи, моля ве, не дейте, не дейте, от сърце ве моля, не дейте да правят такива работи. Ако дойде некоя банджия, разбирате ли, как ще не приеме? Как ще не приеме, разбирате ли? Няма да не приеме. Защо няма да не? Ама аз отидех там в този дом, ама там е една голяма бъркотия. Наистина Вавилон. А църквата на Адвентистите не е Вавилон. Разбирате? Не трябва да има бъркотия. Когато аз идвам смирена души, подготвена душичката, тогава Бог слуша моята молитва и Бог изпълнява всички мои молитви, брати и сестри. Разбирате ли? А когато е разбъркано всичко, кажете, в един дом, когато има бъркотия, има ли ред? Няма да има ред. Още искам да ви прочета какво каза сестра Вайт в тази книга. Тя се намира 155-та страница. Свидетелство към църквата. Тя е с гълба. Много хубава книга, брати и сестри. Сега, когато пристъпват, казва поклонниците, мястото за събрания, те трябва да правят това прилично и да седят тихо на местата си. Разбирате ли? После казва така. Ако в стаята се намира печка, не няма печка, ама много пипаме там по климатиците. Ние правихме така, имаха там печка и нали, дивно време се събира, братята, не е добре от наша страна. А па и на климатицата там, къде не му е работа, там не трябва да пипа, разбира, на него му е студено, на него му е топло, просто не става. Има сирет, не ли казах, има сирет как? Не трябва да се събират на групи, не. Богослужението или храма, който нали, Бог обитава, не трябва хората там да седат на групи, оттам да седат на групи, не е добре от наша страна. Разбирате ли? Затова, братя, седиме си тихо, правим си молитвата, никой няма да си бръгне сърцето, само кой знае? Бог само знае. Там обяснява още така, казва сестра Вайт. Ако стаята така, това го четахме, обикновени разговори, шепнения, никога не бива да се допущат в Божия дом. Ама да ти кажем нещо, няма такова нещо, братя. Моля ве, не. Отвънка може да говори всичко. Тук не. Тук може да си вземеш някаква книга и да мълчиш. И ако този човек ти говори, братко, сестро, извинявай, ама ще, не дей, тук е Божия дом. Тук обитават ангелите, няма е право да говорим. Разбирате ли? Значи още какво казвам? Ако някой трябва да чакат започване за богослужението, те трябва да пазят молитвения дух чрез тихо задълбочение и да въздигат сърцата си молитва към Бога, защото богослужението ще бъде особено благословение. Разбирате ли? Тихо, внимателно, мълчи, пастора ще говори, така че аз се моля за него. Господи, моля да този човек да го благословиш. Ама който ще говори, няма значение кой ще говори. Ама да го благословиш така да му дадеш двоен дял от духът ти. Така да говори да може моето сърце да го приеме. Разбирате ли? Това трябва да направи обикновения член мирянина, брате, и всеки приятел на истината не трябва, нали, тук, трябва да има никакъв ред. Разбирате ли? Ние сме голяма църква, брати и сестри. Знаете ли? Така че, ако това го правиме,
без това се чува много отзиви за нашата църква, че ние сме най-добрата църква. Ама дали всъщност сме такива, не знам. Разбирате ли? Още нещо ви прочита и... Духовното състояние трябва да бъде често изпитвано на всеки човек от нас. Той каза така, сестра Вайт казва. Истинско страхопочитание. Как? Еми, няма да се смееме, няма да шепнеме, след това да говориме. Дори може и на друго място такива греховни неща не трябва да излезе от един милиан, един член на църквата, разбира, той е Божий човек. Никога не трябва да има такива гнили думи от него да каже. Даже когато има хора, когато говорят такива приказки, то те какво да прави? Да се далечава, нали знаете? Кой от вас чета книгата на Йов, казва, имаше един човек в узката земя, Йов, който каза, се боиш от Бога и се отдалечаваше от злото. Та така, че Господ си го благословил, така и нас ще не благославя Господ, само ако ние искаме и желаем, брати си ти. Така, искам още един стих да ви прочета. То се намира в Агей, втората глава, 6 и 7 стих. Нека братът да намери Агей, втората глава, 6 и 7 стих. Агей, втората глава, 6 и 7 стих. Защото така каза Господ на войствата, още веднъж след малко, аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата. Стига, достатъчно, брат. Защо Господ ще разтърси земята, небето? Защо, брат и сестри? Каква е целта на този Бог? Братя, нещата много, много надобре не вървят. Знаете, всички пророчества, всички събития, дали нашата планета Земя, братя и сестри, кой ще я владее? Разбирате ли? Всички пророчества изпълняват пред нас и ние го виждаме. Да предупредим нашите сестри, нашите братя, нашите роднини, нашите деца, че се изпълняват пред нас. Скоро сега и неделният закон ще влезе подготвен и всичко нагласено е. Какво трябва да прави един обикновен член на църквата, един мирянин? Какво трябва да прави, брат? Да увеличава молитвата си. Разбирате ли? Да увеличава четенето си. След това най-редовно в Божия дом и то да бъде прилично смирен човек, добър човек, с една дума добър човек да бъде. Разбирате ли? Тогава Бог вижда от небето, този човек ще получава големи благословения. Не само дали той, а и децата му, и жена му, и цялото му семейство, даже и внучицата му. Моя син беше на Испания и си говориме с него. Вика, татко, искам, вика, да споделям, каза нещо с тебе. Викам, добре, си не кажи. А ви каза, малкия ми брат, казва Даниил, нещо там близо, нали, квартирата им там, къща, където живеят, близо до морето. И идва един човек с Библия на ръка, а той е адвентен пастор. И казва на моя син, може ли да споделям, казва с тебе? Да, да, казва, може, какво има? Казва, аз адвентен пастор, искам нещо да ти кажа. И започва човека да поговори и той казва, моя татко, казва, е вярващ човек. Вика, така ли, затова ли казва Божия глас ми каза да дойда при тебе? Сега разбирате ли? Един глас казваше на този пастор, трябва да ходиш при това момче да му говори за Бога. Братя, нашите молитви не са на празни. Разбирате ли? Нека от вас сега, всички, казвам особено майките и бащите, трябва да имат горе молитви и молби пред Исуса Христа. Той е ходотаят. За да може, когато излезе от света, светих, това ще стане между 6-та и 7-та язва. Ние трябва да се молиме, да искаме от Бога всичко това, което искам и желая. Но кажете ми, как Бог ще чуе моята молитва, когато аз не съм в Божия ден смирен човек? Не съм смирен човек, разбирате ли? Просто не съм добър човек. Идвам тук само да ми мине времето. Кой ще говори, бе? Абе, иди кой, ще отидем горе. Така говоря с главния дякон, брат Филип, един наш брат, идва оттам. А брат Филип,
Да, каза, кажи какво, братко. А кой ти говори? А, брат Зафирчев, ще сидим горе да служа Митко Димитров. Не, ние няма нищо против нали, хората. Нека сути. Така ли трябва да се отнася? Разбирате ли, нямаме нищо против. Така ли трябва да се отнася един член на църквата? Кой ще говори, какво ще прави? Той не идва тук да смири душичката, той не идва да бъде подготвен за небето, а той си иска някакви приказки да чуе. Какви приказки ще чуе? Разбирате ли? Тук се говори само за Бог, братя. Тук присъстват ангелите и Божия дух. Как може да говори такива работи? И този брат, и брат вика, виж, по-добре казва, не идвай. Извинявам се, нали? По-добре казва, не идвай. Ама той всека седмица тормози братът, кой че говори и става и си заминава горе. Кажете ми, прилично ли от неговата страна? Извинете. И така, искам да ви прочета още един стих. Само тук некъде съм го записал. Да. Направо, че ви го цитирам. Тя казва така. О, колко е доволен бил Сатана, ако можеха да успеят усилията му и да се вмъкне в Божията църква и да внесе объркване в момент, когато съвършената организация е крайно необходима. Обяснява така. Тя ще бъде най-мощната сила, отстраняваща необосновани противоречия и отвърлящи претенции, непотвърдени от Библията, а пък ние желаем да продължим следването на този предначертан път, така че никога да не бъде нарушена тази система на тази организация и ред, изградена с толкова мъдрост, внимателна работа и не бива да се допускат нередности, чрез което да се наруши ходът на делото. Никога не трябва, особено ръководителите, брати и сестри, а пък от страна мирианите, никога не трябва да допускат тази нередност в Божия дом. Трябва да има особена дисциплина, разбирате ли? И тази дисциплина ще докара до близостта до нашия Бог. Сега нека чуем още една песен, сестра Рая. Заповядайте.
обноски в Божия дом. Братя и сестри, не само в Божия дом, на улицата трябва да имаме обноски, братя, като християни. Разбирате ли? И хората ще гледат живота ни, вярата ни. И тогава, знаете ли, няма да има място в Божия дом за хора. Нека да си помислим върху това, което тази вечер говорим. Ако има обноски в Божия дом, аз ще имам обноски в домът си. Разбирате ли, ще има ред, некава дисциплина ще има. Ще има хармония. Никога няма се каран с жена ми, с мъжа ми. Никога няма да има разправи. Хората ще гледат комшиите. Ще кажат, чакаме, това е християнско семейство. Погледи колко смирени, колко дисциплинирани хора. Разбирате ли? Ама църквата ги учи. Аз си спомням, пак бех главен дякон, тогава Бойко беше директор на нашето училище. Бех и не знали, тук е някакви деца, как хубаво пеят, как хубаво са наставлявани и подготвени. Човек казва, аз толкова години в училището не може да възпитавам, вика, християни ги възпитават. Сега разбирате какво трябва да направим като родители, брати, и като членове на нашата църква. Обноските не само Божия дом, трябва да сме на улицата, там където се редиме, на фурната, в магазина, навсякъде. Разбирате ли? И тогава ще получаваме Божията благословения. И Бог ще ни даде сила, могъща сила, за може да издържим на тази греховна земя. И хората ще дойдат, знаете ли, ще дойдат и казват, ами елате да видите в Саботянската църква там при Адвизи, какви хора има, разбирате ли? И аз говоря с някои от сестрите, които мъжите им не са вярващи. Знаете какъв? Абе, брат, Зафирия, бе, не мога да се обрея. Викам, добре, бе, чека, от тебе зависи. Е, как така от мене зависи? Ама, ти сигурно нещо не си уред. Разбирате ли? Как не съм уред? Еми, не може да дойде твоя мъж и твоята жена поради това, че ти малко с това езика да говориш много. Значи трябва да има смирение. Няма нещо да има. Как ще дойде моя мъж, като аз много неща не съм уред? Разбирате ли? И в църквата съм си такъв. Вижте, когато оттам се показва някой човек, нали показваш оттам, няма значение дали приятел или член на църквата. Дякона, добро вечер! Да, заповядайте, моля. И много народ няма къде да седат. Разбирате ли? Няма къде да седат и... А, сега ме вкази миротан. Извинявам, че не говорим на ромски. Разбирате? Това е моето място. Така? А, так, твоето място. Ами нали е Божия църква, бе? Това не е башня тук, башен ти дом. Това е църква на Бога. Разбирате ли? Веднага ставаш, брат, ти си смирен човек, ти си подготвен, сърцето те боли. Искам да ви прочита нещо. Какво трябва да има Божият народ? Много се извинявам. Брате и сестри, ега го намерим да е тук. А, добре. Ако искаме да се отворят сърцата ни, нали? Ако искаме да се отварят, т.е. чужите сърца, трябва да отворим кое? Ами моето? Не мога да сега да станем. Защо не може да сме братко? Нали искаш и твоя комшия да бъде спасен, нали, твоята там комшика, децата да бъдат спасени. Ама отвори си сърцето, бе, брати. Ти си добър човек, ти си смирен човек. Ела тук да видиш, в църквата на азиците са много добри хора. Разбирате ли? Още. Религия без любов е мрак. Разбирате ли? Е как че е? Е мрак е. Нямаш ли любов тук да те гори сърцето за твоя брат там? Много се извинявам, брата и сестри. Имам малко време. Само около една минута. Да запомните това тази вечер, което ви казвам. Ако църквата има тези обноски в Божия дом, тук няма да има място къде се събереме. Разбирате? Няма да имаме. Говоря за семействата ни, говоря за децата ни. Не може един родител да докара тук детето си, след това да го пусне навънка да си играе и там хората ни се карат комшиите. Не може, това е абсурд, братя. Това е невъзможно от нашата страна. Родителът трябва да е възпитан още от дома и детето му трябва да бъде възпитано, до него трябва да седи. Разбирате ли? И тогава ние ще получим много неща от Бога. Бог ще ни дари много неща, брати. Още да ви прочета и приключвам. Любовта ще бъде основен закон във взаимоотношенията между хората. Любовта е цял океан в една сълза. Това е. Нека отворим сърцата си, братя, за хората. Нека смирим душите си.
Нека имаме тази любов. Разбирате ли? И тези обноски в нашия дом. Когато аз съм добър човек, знаете, че няма да има препятствия в моя живот. Бог ще чуе молитвите ми. Никога Господ няма да каже не. Разбирате ли? Даже да ви кажа, много хора ще дойдат за спасение. Много хора ще дойдат за спасение. Чакай, бе, той човек, той ли е? Как бе, го подава, той е най-лошият човек. Разбирате? Най-лошият човек. А виж какъв човек е, смирен душичка сега. И когато отива Божия дом, като той не, никога отстъпва веднага. Да, заповядайте, моля, моля. Аз там, бе, сам. Заповядайте, ви да седнете. Разбирате ли? Тогава хората си чуят, как така тази църква е такава? С толкова добри дела, брати и сестри. Такива обноски и на улицата, и в дома си, и в църквата, в Божия дом. Бог да ни благослови. Бог да ни помогне, братя. Да имаме тези обноски, да имаме тази добра душичка и тази любов, за да може един ден, като дойде Господ, да вземе всичките нас и да бъдем на небето. Амин. Мили приятели, аз не мога да кажа нищо. Знам, че вие тази вечер ще си вземеме всичките поука, че когато идваме в църквата, знаеме, че Господ е тук и вижда всичко. Да внимаваме как и какво правиме в Божия дом. Нека Господ да благослови брата че за хубавото слово, защото беше нужно църквата да чуе тия неща. А сега нека се справим да пеем посочената песен на таблото. Приятели, знаете какво се случва в света? Видяхте новините в Италия, затова поне не виждам старешини тук. Ще помоля нашият пастор Ирея да заповяда тук като баща и майка на църквата да се помолят. Татко наш небесен, безкрайно ти благодарим, че ти ни даваш възможността и привилегията да дойдем пред теб на поклон.
Благодаря ти, Господи, за това чудно благодатно време, което ни даваш. Благодаря ти, Боже, че те имаме, че те познаваме, че може да разчитаме в Твое усилено време на Тебе. Боже, благодаря ти, че те имаме в живота си. Благодаря ти, Господи, че ти опази дечицата ни и семействата ни и си позволил, Боже, да дойдем на поклон пред Теб, за да ти послужим. Господи, молим се тази вечер за братята и сестрите и за тази страна, която е пострадала от земетресението в Италия. Моля те, Господи, подкрепи всички брати и сестри там, всички хора, които имат нужда от Теб, Боже, ти подай ръка. И моля те, пази ги живи и здрави, моля те, Господи. Боже, знаем, че такива неща трябва да стават. Моля те, давай ни сила, крепи ни, пази ни, Боже. Желанието ни и мечтата ни е да те видим, Господи, живи и здрави, когато дойдеш заедно с нас, с нашите близки и дечица. Затова те моля, Господи, пази ни живи и здрави до идването ти, за да те видим, Господи, радостта ни да бъде пълна в Тебе. Моля те, благослови тези съботни часове, които настъпват, и моля те, нека бъдем под закрилата ти. Благослови ни и бъди с нас и с децата ни. Моля те, не остави, доведи ни отново утре, за да ти благодарим. Амин. Боже небесен, всички ние сме притеснени, както и светът е притеснен, за това, че се изпълняват нещата, които от Твоето Слово ни говори. Боже небесен, моля те, пази наши близки и приятели, брати и сестри, които са също далеч от нас и са в чужди страни. Моля те и за тези хора, които са пострадали от земетресения. Господи небесен, цялото творение е вкупом стенем под товара на злото, което се стоварва. Моля те за това да дойдеш в час по-скоро. Избавяй народа ти, Господи, от злото, което дяволът причинява тук. Моля те, небесни Татко, за тези, които са загубили свои близки поради земетресенията сега. Моля те, утешавай сърцето им. Моля те, укрепи ги и моля те чрез духът ти, прати ангели, за да им помогнат, да намерят пътят на благословението и спасението в Теб. На нас, тези, които сме в Кюстендил, моля те, дай ни послушно сърце. Дай ни, Господи Исусе, разум, за да разберем и осмислим времето, в което живеем. Осъзнаваме и разбираме, че времето е кратко. Осъзнаваме и разбираме, че дяволът ни краде всяка секунда. Затова много те моля, помогни първо да отделим времето си за Теб, а всичко останало, Татко, според Твоето обещание ни го подари. Пази децата ни, пази ни нас, подари ни истинско сърце, което да вярва в Теб. Амин. Мили Татко наш, благодарим Ти за тази вечер, за чудното Слово, Господи. Благодарим Ти, Господи, че Ти имаме като наш баща. Благодарим Ти, Господи, че Ти ни учиш на доверие и любов между братята. Господи Исусе, ние не знаеме утрешния ден. Моля Те, Господи, приеми ни такива, каквито сме. Моля Те, Господи, пази Кюстендил. Моля Те, не допускай неща, които са неприятни, Боже. Помогни всеки един, който... Моля те, Господи, ми и болни между нас, тори ръката си на тях, за да може Господа да чувстват лекотата, че Ти ги обичаш. Слава да бъде на Тебе, пази наши деца, Боже. Амин. Нека седим.